Тази тема се казва Никога не сме били сами и няма да бъдем сами. Алилуя, амин. Аз съм уверен в това, че аз никога не съм сам и няма да бъда сам. Защо? Защото моя Бог казва в едно слово, нека да си ставяме и нека отваряме нашите библии в Псалом 50:15. Ето сега ще разбереме за какво няма да бъдем сами. Никога не сме били сами и няма да бъдем сами. Защото в Псалом 50:15 казва: призови ме в ден на напъл и аз ще ти избавя, а ти ще ме прославиш. Отдайте славата на Бога. Благодарим и Бога за нека нашите места и ни продължаваме към нашата тема. Призови ме в ден на напъл, аз ще ти избавя, а ти ще ме прославиш. Често пъти ние, когато падаме в безисходица, когато падаме в проблеми, в трудности, в болести, ние викаме към Бога и какво казваме? Господи, избави ме. И това Бог казва, че е Давид, нали, че той ще ни избавя, а пък ние ще го поставим. Когато Бог ни избавя, Бог ни целява, аз отдаде, какво ми казвам? Аз вече не се чувствам както се чувствам, когато направих Исус. Аз се чувствам като вас, нормално, защото върша волята на Бога. Само на Господа радвам се, защото че ни извършиш медалото на Бога, пет души са взели и Бог покрещени. Това е, знаете ли, цялото воинство, цялото небе се радваше за тези хора. Може би те не го съзнават, може би част от нас не го съзнаваме. Как може за пет души цялото воинство да се радва? Да, така е. Бог казва, една покаяна душа, когато се покаява, застава пред Бога и си покаява, и казва: Господи, аз те приемам за личен спасител. Ние знаем едно семейство, или ще дам пример със себе си. Аз имам граждански брак с моята съпруга 20 няколко години, 25 години. И преди да включваме граждански брак, всяко едно семейство си говори, това не е лесно да знаеш. Трябва да бъдем, и вас сега го знае, защото и хитър са вече от няколко години бракувани. И всяко едно семейство си говори, жената знае характера на мъжа си, на съпруга си. Тя ще включва граждански брак с него и тя трябва да му знае много неща за живота му, както и мъжът за жената. Но вижте, за съжаление, много хора от малцинствата, освен правослънските църкви, ние сме такива хора, които искаме всичко да знаем. Искаме да знаем всичко за жени, да си искат жени да знаят всичко за мъжете си, да бъдат готови да подписват граждански брак. За какво ми казвам, за какво ми почитам? Защото когато ти имаш да включваш завет с Бога, да взимаш водокрещение, ти трябва да знаеш за Господа, ти трябва да знаеш с кого включваш завет. А той не е обикновен, той е Бог, той е Цар на царете, той е Господ на небесата. Вие да кажеш, той е Алфа и Омега, той е преди и последния, той е началото и трябва да дайте славата на Бога. Няма се отклоня от темата, само искам да ви казвам, че нали, да ви давам пример за тези, които хора подписват граждански брак. Както един мъж подписва граждански брак с жена си и той я взима, понеже той я харесва, обича я и тя го обича, иска да си делят живота до старини, е така и с Господа. Боби, сестра Сила, сестра Шевка, сестра Есма, другите, които са включили завет с Бога, това е, вие се ожените вчера. Знаете, Библията казва, че ще дойде младоженика да взима невястата си. Ние сме невястата, църквата сме невястата. И ние вчера сме включили вярвански брак от Господа. Аз съм включил преди 32 години. Но има за радост и щастие хора, които са включили завет с Бога. Но тази заедно, за какво искам да ви говоря, че ние никога не сме били сами и няма да бъдем сами. Още пък повече, когато сме подписали завет с Господа, знаете ли, че Божите очи, Божието намерение е добро за нас, Божите очи са винаги върху нас. Бог ще ти избави от трудности, от проблеми, когато имаш трудности в живота си. Пади на колени, кажи: Господи, царю мой, аз съм твоята дъщеря, аз съм включил завет с Тебе, Господи.
И ти си ми обещал от твоето слово, че аз няма да бъда сама. Защото никога не сме били сами. Господ е бил винаги с нас. Още от нашето сътворение до днес Той продължава да бъде с нас и да ни пази. Амин. И затова Давид каза, призови ме от ден на пас и аз ще ти избавя и ти ще ме прославиш. Моисей беше уверен, а Моисей беше един пророк на Бога. Един от най-смирените хора на земята, това беше Моисей. И той беше пророк. Бог, понеже му обеща, че ще го изведе, ще го пази и ще бъде с него. Един ден Бог е казал, Моисей, ти ще изведеш народ ми от Египет за Хананската земя. Това означава от притеснение, от труд, Бог ще изведе народа или теб ще изведе от труда ти, от притеснението ти към добро. Отдайте славата на Господа. Бог ще те отведе от твоите трудности, Бог ще те отнеме от трудностите ти, от изпитанието ти и Бог ще те постави на добро място, където ще имаш радост и веселие в живота си. За Бог всичко е възможно. Но Моисей не е забравил, че Бог казва, че той беше избран да изведе народа. Моисей беше всъщност уверен в себе си, понеже Бог му беше обещал, че той ще изведе народа от Египет, нали, за Хананската земя чрез Моисей, не чрез Бог. Но когато застана Моисей пред Червеното море, ние знаем историята на Илия, разказва, затова съм прехвърлил малко редове. Когато Моисей изведе народа от Египет за Хананската земя, той пред него имаше Червено море, а зад него имаше Аврон с войски, които до следва ще да го убиват Моисей и хората. Но ние знаем, може би някой ще казва, па да бяха се съдни да плуват. Добре, но Библията да казва, че та имаха бремени жени с малки бебета. Жени, които имаха малки бебета, а пък имаше и бремени жени, стари хора на 80-80 години, може и на 100, защото тогава по времето на Моисей хората живяваха много. Имаха много години да живяват и живеят. Но когато застана Моисей пред Червеното море, с цяло това множество, те изгубиха надежда. Всъщност и Моисей изгуби надежда, всички много се отчаяха. Те паднаха в голямо отчаяние, защото фараон ги преследваше с мечове да ги убива, а отпред те просто нямаха къде да бягат, понеже беше Червеното море. Те паднаха в голямо отчаяние. Но когато Моисей призова Бога, както Давид, да си спомним в Давид, когато Давид приказал в Псалом 50:15, призови ме в ден на напъл, аз ще ти избавя и ти ще ме прославиш. Тогава Моисей се сети, че трябва да извика към Бога. И тогава Моисей казал, Господи, избави ме, избави ни. Той е дигнал жезла, помолил се и станал от неочакваното, знаете ли? Никой не очаквал, че ще се отвори Червеното море и тогава Моисей ще мине по сухо с хората. Представете си, дори дъното на морето, той беше сухо. И това кой мога да го направи? Само Господ. В миг отвара се небе, отвара се морето Червеното и всичко се изсушава. Всичко се изсушава и хората вместо да минават на мокрото море, да минават и да се цапат, да се карят обувките, те минаха дори по сухо, дайте славата на Бога. И това е всичко благодарение, че Моисей не беше сам, нито пък народът. Затова тази тема така си вземахме този извод, впрочем пастор Иван. Никога не сме били сами и няма да бъдем сами. Аз знам, че не сам съм. Аз не сам съм. Иван не може да видите за малко са сами и да изпреме една част от тази песен. Аз не сам съм. Понеже тази зала на наша тема е, ние не сме сами и никога няма да бъдем сами. Дайте славата на Бога.
Тоест в такова отчаяние той тогава се помолил и каза: Господи, ти си ми обещал, че няма да ни изоставиш. И тогава Бог им отвори една врата и то врата към спасение, дайте славата на Бога. Той направи от невъзможното, направи възможно за тях. Така и Бог днеска ни казва в Псалом 50:15: призови ме, ако някой от нас е паднал в отчаяние, понеже е сам. Нека си взимем пример от Псалом 50:15: призови ме в ден на напаст и аз ще ти избавя. Пади на колени и кажи: Господи, ти си ми обещал да те призова и ти ще ми избавиш. Искам да го направиш. Бог ти дава право ти да настояваш. Ти можеш да настояваш. Знаете ли, едно дете, докато не настоява, да речем малката, не та черната, докато не идва, с децата ми чуми на вратата и казва: Деди, аве, ставай, бе, за луха много спиш, що ще ли ще спиш? Ставай да ми купиш. Аз пък се бем, че не аз слушам, че не аз чувам. И тя пак: колко е за луха, дедо ми, той не ме чува. Тя настоява и аз сега да ставам и да я угаждам. По същия начин сме ние синовете на Бога и дъщерите. Когато не се случват нещата в твоя живот, настоявай, призовавай Господа и тогава Бог ще ти избави. А пък ти ще го прославиш, отдайте славата на Бога. И тогава Моисей се сети за думите, когато Бог каза, че ще бъде през всичките дни на живота му с него. Той се сетил и тогава те призовава името на Господа. И Бог отвори една врата. И тази врата беше врата към спасение. Той направи от невъзможното, направи възможно за тях. Тогава Бог, така и Бог днес може да направи тези неща в нашия живот. Знаете ли, че на Бог не може да отегнало да прави добро? Бог е Бог на доброто. Бог е Бог на благословението. Бог е Бог на изцелението. Бог е Бог на възстановлението. Той обещал, че той се избави и ще възстанови всяка една пана да видя в скиния. Знаете ли, скинията кое е? Моето и твоето сърце. Кажи: моето и твоето сърце. И Бог го обеща, че последно време ще възстанови паналата да видя в скиния. Тоест, паналото възкърбено сърце още го възстанови и той ще процъфти като един пролетен ден. Ще бъде процъфтен за Господа. Алелуя! Това беше първа точка. Моисей беше уверен в себе си, понеже Бог му обещал, че той ще бъде, ще го изведе, нали, той ще изведе народ Египет за хранската земя. И когато стана пред Черното море, цялото това мъжество, те изгубиха надежди, бяха всички в отчаяние. Но когато Моисей се сети за думите на Бога, че той казал да го призове, той го призовал в ден на напад и Бог му отвори една врата към спасение. И Бог направи от невъзможното възможно. Представете си, не говорим за магистрала, не говорим за път, за пътека, говорим за море, където най-добрите пусти може да се удавят. Бог отворил морето на две и то стана като стена водата. И тогава хората минаха по сухо. И това беше обещанието на Бога, че той ще бъде с Моисей, стига да го призове. А пък по някой път ни казваме, нали Бог знае всичко. Бог иска от тебе да го призовеш. Моисей беше най-смиреният човек, казва Библията на земята. И той очакал от Моисей. Моисей стана пред Червеното море и той паднал в отчаяние, като знаеше, че зад него е фараона с сабли с оръжи да го добиват Божият народ, а пред него имаше море, което може да дави жени, малки деца, стари възрастни хора. И тогава Моисей, разбира се, пада в отчаяние, като един водач, той не знаеш какво направи. Той е вземал целият товар в себе си и той пада в отчаяние. Той точно тогава се сети за думите на Бога. Те Бог му каза, когато си по сумности, призови името ми, аз ще трябва те да се избави, а пък ти ще се послави. Знаете ли какво послава, какво се направи Моисей за Господа? Защото Бог направи от неочакваното. Той направи нещо
невъзможно. Нещо ми се. Едно слово, което казва, че Бог прави там, Бог прави път там, където няма път. Къде няма път? Може да сещам, сега съм говорил за него. Къде няма път? Където няма път, там няма пътеки, там няма улици. За Бог обещал, че апостола си, че Бог ще направи път там, където нямаше никога път. Там, където никога не е било път. Бог е направил морето, той е направил пътека. Как един пастор, нашият брат Ким, каза, когато Мойсей динал жезла и се помолил, тогава Бог отвори морето, Черното море, и то стана казва като магистрала. Бог направи магистрала, дайте славата на Бога. Стига да призовеш името на Бога, и Бог е способен, и Бог е в нещата, които Той може да направи, неща, които са невъзможни за нас. Втора точка, ако някой си води записки, може да се запише, брати и сестри, според вас, дали е дошло отчаянието в нашия живот? Говори се за един човек, който беше един примерен пророк. Не знам от вас колко души чета Библията, но тук да се говори за Даниил, един човек, който се молеше. И той от голямата сирена, знаете ли, поправеше? Той не се молеше нормално. Бих казал, че той се молеше ненормално. Той се качваше горе на покривния, на къщата на покрива, и оттам се молеше, за да може Бог да го чува. Той го правеше голямата си ревност, не че Бог нямаше да го слуша долу вътре в къщата му, но той да бъде по-сигурен, той се качваше горе на покрива си, и това не му беше затруднение да се качва на покривния къщен, на къщата на покрива си, за да се моли. Той и там се криеше, разбира се. Защото както в днешно време има хора, които мразят, има хора, които обичат. Но знаете ли какво ще ви казвам? И ако знаете, че някой ме мрази, знаете едно. Важното е, че Бог обича теб и мен. Ако някой директно ти казва, не мога те понася, мразяте, както има такива хора. Безобщими бих казал, казват, мразяте. То е важно Бог да ме обича, не човека. Защото човек е като мен, като човек. Днеска го има, утре го няма. Имаш един човек, Даниил. Библията говори за него, че много пъти дошло отчаянието в неговия живот. Въпреки че Бог го слушаше и Бог чуваше неговата просба, неговата молитва, както в днешно време има хора, които са убедени, че тяхната молитва е чута, а пък има някои хора, които просто не са убедени. Вчера говорим с дякон Янко, който заедно сме дали водокрещение, и каза, усетих една сестра, че взима водокрещение с една единствена съд. И аз казвам, ти да не си нигнал в мислите. Не каза, Сашо, аз това го пасо, това го лових, че тя е включила завет с Бога, да може Бог да слуша молитвата й. Отдайте славата на Бога. Но истина ви казвам, ако си го направил това нещо от принуждение, не, ще бъркаш. Бог казва, че майчината молитва е чуда пред Господа. Амин, амин. Бог чува майчината молитва. И казва в едно слово, за да не уверява и да не успокоява, казва, че майката ще бъде спасена чрез съвета. Чрез какво? Чадородието. Чрез чадородието, т.е. чрез децата си. Ако тя ючи в добри неща за Господа, в повеленията, в заповедите, в пъти на Господа, тя ще бъде спасена чрез чадородието си. И Бог слуша винаги, аз искам да ви насърчавам тази сутрин, Бог слуша майчината молитва. Дали си много силна или не си толкова силна в молитвите, на Бог е достатъчно една думичка. Бог не иска философия, знаете ли? Ако Бог искаше философии, той щеше да си търси най-силните философии в света, да бъдат пастори. Бог търси простите неща. Трябва с това се казва, че Бог посрамва богатите, не богатите, учените с неграмотните. Защо?
Защото Словото потвърждава, че казвам, че тези, които са много умни, много знаещи, казва, че когато Словото се говори, те търсят учители по света си страсти. Когато ти вижда, че има Слово за спасение за твоята душа и за моята, Бог иска да призовеш името му, славата му върху себе си, върху живота си. И Бог е праведен. Могиш Господ, дайте славата на Бога. Пишете го на Слово. Прави се си според нас и аз така според вас, аз качам и себе си. Дали дошло отчаяние в живота на Даниил, когато той беше хвърлен в ровът на лъвовете? Днешно време на нас е всичко хубаво и никой не ни притеснява. Ако ни притеснява, това са поднебесните тъмни сили на часа. Това са нечисти духове. Но имаше буквално и физическо, имаше голямо насилие върху хора, служители, като Даниил, като Моисей, като Исус Навир. Имаше насилие върху тях от хора, които имаха власт да ги убиват, да отнемат живота им. И тук ни дава пример с Даниил. Даниил беше хвърлен в ръвът на лъвовете. Знаете ли? Той беше хвърлен в ръвът на лъвовете. Това е едно място, където хората се подиграваха с вярващите. Това беше жива подигравка. Би казал жива подигравка. Разбира, че си вярваш, хвърляте там и ти пускат лъвовете да те разкъсат. А те се смееха. Това им беше на тях като удоволствие. Даниил беше хвърлен там, хвърлен Даниил. Но ние знаем, че Даниил беше един човек почетен за Господа. Той беше един благословен човек. Додел отчаяние в неговия живот, защото той се стремеше всеки път да служи на Бога, а Бог не е допуснал да бъде хвърлен в ръвът на лъвовете, да бъде разкъснат. Но знаете ли, когато не сме сами, когато Бог е с нас, Бог може да ни предпазва всичко, дайте славата на Бога. Даниил, когато беше хвърлен в ръвът на лъвовете, тогава са пуснали много лъвове. Но знаете ли, нито един лъв не си е позволил да разкъсне Даниил. Защо? Защото Бог беше с него. Силата, най-всемогъщият създател. Нашия Бог, Йехова Рафа. Нашия Бог, Отец. Той беше там със единството. Върху Даниил, той го предпази. И може би, ще ви казвам това, може би да ви звучи малко смешно. Тези животни, които са най-опасните, те станаха любимци на Даниил. Те почнаха да се гарят до него. Дори имаше лъви, които легнаха да спът, а някой им прислужи като възглавница на Даниил. И кой го направи това? Днешно време сещам се от Анина, когато ставаше много рано на работа и трябваше да закарам с колата си. Казвам, сега ще имам много кучета, ще ме разкъсат, страх ме. Днешно време нас не е страх от кучета, но представете си да си между 10-12 лъва и никой да не си позволял да има при тебе да те хапва, да те разкъсва. Знаете ли, лъвовете не правят компромис. Когато става въпрос за ядене, те не правят компромис. Те хващат жертвата си и я разкъсват. Даниил беше жива жертва. Но Бог не е допуснал Даниил да бъде повреден. Защо? Нека се сещаме увода на тази тема. Защото той не беше сам. И Бог каза, че никога няма да го изостави само. Дайте славата на Бога. Днес нашата тема е: никога не сме били сами и няма да бъдем сами. Ще дойде отчаяние в твоя живот. Ще дойде обесъчение в твоя живот. Дори дявол ще се позволи и казва: човече, просто ти трябва да вършиш моята воля, за да мога да предпазвам. Знаете ли, че дявол мога да говори? Защото Библията казва, че има двама господари. Ако Бог е господар, той и Сатана е господар. Така че, силата да ти изкушава, да ти
да направи по такъв начин да оставим духовната ти сила в себе си. Не говоря за физическата сила, защото ние не сме силни. Говорим за духовната си сила, която Бог ни е дал, която Бог ни увенчава, Бог ни облече. Ще дойде и ще казва, не да ходиш на църква, не да се молиш, остави този Христос и че той не ти помага. Дойде учение в твоя живот. Пастор не те иска, пастърката не те иска, служителите не те искат, ти обръщаш внимание, говоря с тебе. Децата те изхвърлиха, гонят те, никой не те приема. Синовете ти, дъщерите ти, внуците ти. Отхвърлена си, отблъскана си. Сещай се за тази тема. Господи, аз знам, че не съм сама. Знам, че някой се моли за мен. И някой полага много силни грижи. И това е нашия Бог. Отдайте славата на Бога. Халелуя. Даниил беше хванат от принците войници на цар Дария, които те търсиха Даниил. И един ден те успяха. Нали знаете, че дяволото си не уми нещо да го направи, те го прави. Защото той е бащата на лъжата. Той е хитър като змей. Той може да проникне в човешкото съзнание и да разврати ума ти, да не се молиш, да не ходиш на църква. Много пъти ми се случва в моя живот, моята съпруга знае, когато още бях в голямата църква при пастор Завко Латичев, тези поминал този свят, когато свирих там, бях председател в духовния съвет. Знаете ли, много пъти идват братя да ме благославят. И аз за същия ден не съм на църква, знаете ли, защото дявола проси да ми шепва, Сашо, ти работиш 8 часа и аз работим в Кремиков си, много тежка работа. Само някой хора да чуват за Кремиков си и знаят за какво става въпрос. Там търкаш метал, което е по 20-30 тона. Аз бях шмигерист майстор и търках металища, бях изтощен от работа. И тогава дявол идваше, аз си мислих в Фреза, като се качвам в Кремиков си рез, да пътувам и си преминувам Господа. И тогава дявол, Бог да го смогне, идваше и казваше, днес не дай да ходиш на църква. И аз не усещах, не го усещах, не бях толкова духовен, може би, но усещах словото, а словото ми казваше, когато чуваш някой, че ти казва, не дай да ходиш, това е не човек, това не е съпруга, това не е син, това не е съпруг, това е дявол, духът, който е духът не е завел. Той те настоява да не ходиш на църква, защото той знае, че когато ходиш на църква, ти ще вземеш своето благословение. Представете си, аз толкова време чакам, това е пример, толкова време чакам да бъда благословен, а има някой човек с дарове и церение, и аз мисля да съм там, той да се моли за мен и аз да бъда свободен, аз няма да ходя на църква. Защо? Защото дявол се подиграл и казал, не искам не да ходиш на църква. Много си уморен. Дори той ще те подмами и ще казва, а вие бъдто мори месия, бъдто гирген. Джа хатка маручи, те паша, дитки телевизия. И това е намерението на дявола да не ходиш на църква, да не си взимаш благословението. А ти очакваш и всеки ден се молиш, Господи, благослови ме. Но Бог ти спаси своето благословение, ти му си го взимаш. Защо? Кой е виновен? Бог не е виновен, а този, който ти е нашепнал. Този клюкар, той е клюкар, той е бащата на лъжата, той е измамник. В Йоан 10:10 казва, че дявол е дошъл да краде, да убива, да ограби. И ние когато дошъл, слушаме този дух Бог да го смоги, духът на Езавел, той говори много неща. По някой път говорим на жените, мило чрез техните мъже, миромни, гушка я, гаря я, целува я, само да не ходи на църква. Беше ли тя да смажа, че ги мамо. И тя да бъде примерна, тя се слушва, но той не говори горкия. Чрез него говори Сатана, чрез него говори духът не завел, който иска да измами, да те отклони. Той говори така, говори леко, красиво, да може да те съобрази да не ходиш. И тогава, когато аз не ходя на църква и изпускам си благословението, идва брат и ми казва, Сашо, защо не беше на църква?
не ми беше добре. Аз съм... Даже много работих на същия ден, когато не ми беше добре. Не че не ми беше добре, аз искам да сходя, защото искам да си почивам. Ами, днес имаш един човек и да си те благослови. Аз си сусках моето благослови. Падах на конец моята жени и плачех. Защо го направи, Господи? И когато имаше, понеже в Кремиковския лес, вътре по два стола има нелина левица, независимо кой седи до мене, мъж или жена. И когато дявол имаше ми казваше, Сашо, днеска си оморен, къде да ходиш, почивай си. И аз се казвам, в името на Исус. И този, който е до мене, се стреска. Защото аз казвам, аз така резко го казвам, в името на Исус, махни се, Бог да те смуни. Защото знам, че вече това този дух иска да ме спират моето благословение. Един път, това е свързано с моето свидетелство. Има един човек да ми подарява Йоника. Аз толкова време се моля в църквата за Йоника, за по-оригинална, да речем, не по-скъпа, по-професионална. Имах такава. Да, Иване, това е време, предварително ми света. Има сето да ми благославя пастор Цецо Тафилово, да ми дава нов клавир, професионален. Аз се моля, да ви казвам често, няма какво да крия. Беха много скъпи, не може да си го позволявам. Идва човек да ме благославя, казва Бог ми проговори да ти дам този клавир. Когато вече става вече развали се дълката, така да наречеме. Слушах се пак в този дух, но сам ходил на църква. И тогава момчета ми казват, абе Сашо, абе дете един пастор, донесе един клавир, казвам, къде е вашия хранител? Аз дойду да ми оплъдам там този клавир. Виждате ли, дявол как те възпитам, не взимаш своето си благословение. Но искам да ви казвам и да ви почетам, че когато точно ти казва, дете да ходиш на църква, дявол ще намира работа вкъщи, да работиш. И Хесиас казва, за всичко има време. Но като жени за нас, само за Господа нямаме време. Когато трябва да ходим на църкви да се молиме, тогава дявол ти казва и перал му кака гармино, карадио, качонде на воденика, файло на къщия. Те почват да ти наговаря само да не ходиш на църква. Или си има детето ти, точно в същия час да търси нещо от теб. Това го знам, защото един от моите синове е пастор Иван, както не знаете, Бог да го благослови, цялото му семейство. И те би Бог да го благослови, цялото му семейство. Но Пешо имаше едно нещо, и аз знам, че сина ми не е виновен. Когато трябва да ходим и някъде, той точно тогава каза, педайте, ай, тя канат, и кало, мани пак нека тук държа. Чаваме те, хава. Искаше цялото угаждане и тогава да бъде свободна, отива на църква да служи на Бог. И аз знам, че това не го прави той. Той не е виновен. Оня, който се е вселил в него, в мислите му, той го кара. Сестри, дявол често пъти ще има във вашия живот. И когато точно да отходите някъде на важно събитие за Господа, тогава той ще иска да го спира, да не ходиш там, да не се насърчаваш. Днес, в днешно време виждаме, че хора, които искат да видят буквално чудесата и знаменията на Бога, те искат да ги пипат, да ги усещат. И когато Бог иска да направи чудо в твоя живот, нали страниче, тогава дявол иска да те възпира, защото ти ще видиш и ще пробърнеш живота си към Бога повече и повече и може би вярната ти ще порасне. И тогава дявол не да го прави. Той те възпира, той те възпира, той намира начин да те възпира, само и само да не ходиш там. Защото той знае, когато ти отиваш там и ти ще видиш чудото на Бога, ти ще бъдеш променен от тази слава на Бога. По някой път ние не сме сигурни в нас. Нека да си признаваме това нещо. По някой път ние християните не сме сигурни в нас. И защо не сме сигурни в нас, сега ще се разбереме. И идват неща, които може би никой не ги очаква. Никой не очаква, че ще даде нещо от тебе. Защо? Защото ти не си сигурен в своя си създател. Аз ако не съм създател, ако не съм сигурен в моя Бог, къде ще бъда сигурен? В човека? В пастора, в старешината?
в епископа. Не, всичко е земя. Човек е създаден земя, а Бог не е създаден, той е вечен. Просто не знам тази истина, но той просто не е създаден. Бог не е материя. Знаете, че ние сме материя. Що сме създадени за материя? Бог не е материчен. Той не е създаден. Той казва, ще е преди последната е началото и края. Той е алфа и омега. Но по някакъв път ние не се доверяваме цяло на Бога. Имаме наклонности. Склонни сме или склонни сме да повярваме в човека и да се доверяваме цяло на човека, а не на Господа. И казвам, това е лошо, не е добро. Вижте, ще казвам тази трета точка. Ако си спомните, когато учениците бяха с Исус, те бяха радостни и бяха сигурни, нали? Но защо ние не сме сигурни? Като знаем, че Господ е с нас. Колко души от нас знаят, че Бог е с него? Алелуя! Като знаем, че Бог е с нас, защо не сме просто сигурни в него? Защо не може един път да умеме да казваме, че Бог е с мене и ако Бог е с мене, аз не съм сам и аз никога няма да бъда сам. Добре, нека виждаме. Ако си спомняме, когато учениците бяха с Исус, те бяха радостни и щастливи. Може би да казвам по-нашему, те бяха трекати, защото самата сила беше за тях. Нали? Когато Исус беше жив, тогава те се гордееха учениците с Него. Те бяха пред Него, зад Него. Бих казал, че те бяха дори трекати с Него. Но когато Исус умрял и Той възкръснал и Той се отиде в царството си, тогава те се разпръснаха. Знаете ли? Всички се разпръснаха. Нещо време виждаме църквите как се разпръсват. И защо се случва това? Защото човекът усеща Исус. Исус не може да усеща грехът, а не може да търпи грехът. Той леко се отклонява от тебе и той чака да се покаяваш, да се разкаяваш, да търсиш трошка от Бога. Милост и не може да се върне отново при тебе. Ние почваме да търсиме околнически неща. Дори би казал, вярващи хора търсят чародейство, като макияжи. Знаете ли колко хора се си познам, които носят фамили? И това угодно ли според вас? Може ли човек, който вярваш, да носи фамили? Той повече вярва на фамилия, за кого да вярва на Господа. А Бог казва, доверявай се цяло на мене. Велички, това ми напомня на чешо. И по някакъв път ни сполагава такива обърсечения, отчаяния, несигурност в себе си, слаби, с болка, с тъга. И това е всичко вид на тези неща, които просто ние не допускаме всичко в ръката на Бога, не му се доверяваме изцяло. Ако ти му се доверяваш изцяло на Господа, няма да дойдат тези неща в това живот, като ги прочетох. Ако виждаме и се насрещаваме и се насрещаваме на апостолите, на пророците, това е благодарение, че те бяха 100% сигурни в своя си Бог. Те бяха сигурни. Ще давам един пример, за да продължавам това изречение, как бяха сигурни. Спомням си, когато Петър цяла вечер с брат си отидоха да ловуват риба и не са ловували нищо. Просто нямаха лов, никаква риба. А той това живееха, това се прехранваха. И когато Исус им казва, елате с мене и ще хвърляте мрежата, откъдето ви казвам аз. Моля ви се, обърнете внимание на словото. И това е едно уверение върху тези пасажи, които Бог ни насърчава. Когато Петър, той си прави казва на Исус, учителю, цяла нощ сме хвърлили мрежите и от двете страни може би, но нямаше лов. И тогава Исус
И тогава Исус каза: „Върнете с мене фарите и сварете мрежите.“ И тогава те не го направиха от уважение, а те го направиха, че те бяха уверени в Него, в Неговите думи, защото Той беше Христос. Те се радваха, те видяха, че Той изцелява, Той възкресява мъртви пред техни очи. И тогава те му се довериха, отидоха с Него за риба, и Христос казва: „Хвърлете мрежите от тази страна.“ „Учител, цяла нощ сме хвърляли и нищо не сме ловили. Хвърлете мрежите си.“ И какво стана, когато той хвърли мрежата? Петър и те тогава ловиха, може би с всяко, много риба, дори не им беше по силите да изкарат. Но има едно но. Те се довериха на Бога. Те се довериха на Него. Нещо време ние не се доверяваме на Господа. И тези, които не са се доверили на Бога, вижте какво става. Когато Той беше с тях, те бяха уверени. Но когато Христос умря на кръста и Той възкресна, вече това се изпари от тях. Те вече не бяха толкова уверени в себе си. Да си казваме честно, някой път се молиме за някаква нужда и просто Бог отговаря в момента и вече ние губиме ума и дума, губиме надежда. Ама аз се молих вчера, завчера и още не чувствам благословение. Просто губиме доверието си. Не, бъди постоян в молитва и призови Господа. А Исаия, преси Петрова там 5 и 6 стихове казва: „Преседни Господа, ако Той е близо, призовавайте Го, докато е близо, и благосете Бог, докато може да се намери.“ Сега е шанса и трябва да търсиме Господа. Защото Давид казва: „Призовавай името на Господа и Бог ще дойде. Той ще ти избави от неприятеля. Той ще ти целява, Той ще те благослави. Ще те благослови духовно, материално, финансово.“ И тогава ти ще отдаваш славата на Господа. Както казва някой: „Брат, се сте молили за мене, аз нямам работа.“ И какво виждаме? Молиме се и Бог ги благослава славата. И после взимат път да се запази, казва: „Слава на Бога, пастор е, аз се върнах път да запази, искам да черпя.“ Черпя, защо? Защото Давид казва в псалмите: „Призови ме в зелен напас, аз ще ти избавя, а ти ще ме прославиш.“ Бог ти избавя, Бог те благославя и ти почваш да го прославиш. Защото ако не го прославиш, втори път ще искаш нещо от Бога, може би Бог ще си спомниш, че си го прославил, няма да те благослави. С това приключвам. Вижте, когато човек е с Бога, той е сигурен в себе си и няма да го последват обезсърчение, отчаяние. Няма да го последват обезсърчение, отчаяние, несигурно за себе си. Човек е да се чувства слабо в духа и да има тогава в себе си. Да ви казвам честно, знаете ли колко хора християни казват, че са отчаяни в живота си? И за какво са отчаяни, като аз съм се доверил на Бога и предал ги цяло живота си на Царя, на Всемогъщия Бог, за какво трябва да бъда обезсърчен, отчаян? Има причина в това нещо. Аз съм далив, аз не се доверявам изцяло на Бога. Ти и аз трябва всеки път да доверявам изцяло на Бога. Защото нищо не е нашето. Ти се казва, че всичко от Бога, чрез Бога и само за Господа. Ако ти живееш живот и си здрав, ти го имаш от Бога, защото той е от Бога, чрез Бога и той е за Господа, не е за теб. Един човек, главата се справила, се знае, когато дойде косето в другата улица, когато каза: „Бог ми даде“, той говори с мен: „Пастор, искам да питам нещо.“ Бог ме праща, казва: „Два сина да имам си въпочети, пазни, и да му кажам, че този, който Бог му е дал живот, не го е дал за семейството му, слушайте. Бог го е дал за себе си и неговия живот.“ И той казва: „Иди, кажи на Фати, ако не ходи на всеко да ме търси, той няма да стане жив.“ И тогава това момче даде и плаче и ми казва: „Сашо,
моля ти се, трети в отче, трети брат. Ние сме първи в отче. И каза трети брат, кажи му, че Бог му е казал, че Бог не му е дал живот за семейство му, за жена му и за децата му, но Бог му е дал живот да прослави името на Бога. Ако не казва, какво случай ще му взимам живота. Виждате ли, че Бог, каквото ви дава, не го дава за нас. Става на Бога. Ние трябва да се радваме, че обвазваме от нещата, които Бог ги дава за себе си и покрай тези неща и нас е семейство са благодарни. Бъдете, славата на Бога. Защото добре, Божията воля да съм жив, да съм здрав, тогава и моето семейство няма да се радва за мене. Еми аз ако умра, те няма да се радват, те ще бъде един в отчаяние. Но Бог го дава да бъда жив за Него. Да бъда жив за Него, за да мога с най-малки неща да помагам на Господа. А Бог казва, бъдете покорни на най-малки неща, аз ще ви давам най-голямите. Дайте слава на Бога. Но за всеки случай, да заключим тази тема, знаем, че темата, някой запомни ли как е? Бог те благослови с така, Ники. Ти знаеш ли, по цялото време проповядвам, Бог ми дава, че Бог със себе ще работи. Амин. Темата ни е, никога не сме били сами и няма да бъдем сами. И където да ходиш? Давид казва, ако ходя дори в долината на мрачна на сянка, аз няма да се оплаша от зло. Защо няма да се оплаша от зло? Защото Господ е с мен. Аз не съм сам, дайте славата на Бога. Но тези хора, които са отчаяни, които са обесечени, които са отделени от Бога, които нямат пълно доверие на Бога, те ще живеят в обесечени, отчаяние, несигурност по себе си. Там е от духът, те ще имат болка и тъга в живота си. Но забравиха думите на Исус, той каза, отивам да ви приготвя място, където съм аз да бъдете и вие. Но ще ви пратят кого? Бог ни е пратил един велик, който той не се вижда. Това е Святия Дух, дайте славата на Бога. Но те забравиха думите на Исус, той каза, аз отивам да ви приготвя място, където съм аз да бъдете и вие. Но вие няма да бъдете сами. Аз ще ви пращам Духът си, който е свят, който ще ви утешава и той ще ви утеши, той ще ви благослови, той ще ви пази и той ще ви закрива, дайте славата на Бога. Затова никога не сме били сами и няма да бъдем сами, брати и сестри. Да бъдем и да живеем с тази цел, че аз не съм сам. Често пъти напомня и това на Господа, че аз не съм сам.